Здравейте! Здравейте! Аз съм Александър Танев. Аз съм Александър Танев, който има сайт telefoni.blogger.bg. Сега ви представям най-хубавия и най-компактен телефон Sony Xperia Z. Много е тънък. Има страхотна пиксел, страхотна камера. Ето тук има предната. Това е предната камера. А пък ето тук надписа. Предната камера тя снима отлично. Ето вижте колко е тънък. Той е водоустойчив наистина. Ето, от тук се отключва. И е много як. Защото в смисъла на такъв телефон се отчита за най-хубав. За най-хубав. Ето, мен да го отключа. Ето така. Ето. Това е телефона. Много хубави неща на него. Може да се свързва. Има страхотна картина. Да. Както виждате, ето, има си всичко. То е версия. Ето сега ще влезна в настройките. Телефона е версията на Android е 422. Ето виждате. Няма за сега актуализация на този телефон. Не се продава, качвам го, да знаете, ако си го купувате, че е як. Готинието тук тъй. Така. Ето тук, като натиснете и ето долу графични обекти, приложения, фонове и теми. Ето тук има теми, всякакви. Да. И те се сменят. Ето. Ето, сега се променят. Да, те са. Този телефон е страхотен. Ще помоля всеки, който му харесва. И си го купете от Емак. То е 600 лева там. Има страхотен плеер. Ето. Тук. Така. И ето тук ще ви докажа, че е водостойчив. Защото в смисъла е тук. Ето е така. Като се извади. Ето. Мен да го заключа. Ето, и тук както е така. И, опа, и момент, че ето. Ето тук е така се зарежда. Момент, да се постави. И, опа. Обаче трябва да отключим. Изчакайте малко. Този път не излезна. Е, да видим, този път ще излезе. Има режим за кола. Да. Този телефон е страхотен. Купете си го. Ето. Sony Xperia Z. Страхотна камера. Сега ще да ви пускам камерата. Така. Те е в менюто. Ето. Страхотно. Както виждате. Ето. Да настроите на камерата така. Ето тук има.
Да. И видяхте, че е готин телефон. Ето те тук. Как да снимате. Смисъл. Разделителна способност не. Не е тук, момент. Така. Не мога да намеря. Така. Тук снимам мачка. Не. Снимаме закосане. Не. Не знам да го намеря. Ще стане бързо. Телефонът е страхотен. А той е на видеото, той е на видеото, извинете. Момент. Ето така на видеокамерата, ето HDR и като е включено е с HD ефект. Ето, това е от мен, видяхте Sony Xperia Z телефона. Ето сега ще ви поставим предната камера. Ето. Bye, ciao.